И здравейте хора, добре дошли в първи епизод в JARTX Network, в който ще показвам серверите и ще играя в тях. Така, знам, че от доста време не съм снимал, но просто бях на училище и нямах това време. Така че, да. Ще поиграем тук Just Reset Factions. Окей. Ще влезем в Faction първо да играем, защото не се играем. Окей, с това започвате, нали? Имате пари, почвате с айрон неща, диамантини, устройства. Волт едно. Не волт. Чакай да бъда нещо. Да, мога да се отварям, да. Виждате с какво започвате. Тук има някакъв айрон армор, да видим къде. Така, какво е това? Волчин крит, рер крит, спаун. Да видим какво има вътре. Оули. Спаун крит вътре. Я видим, искам го. Ооо! Silk Touch Spawners. Освен брейкинг. Ооо, майко ми. Какво беше това? Ore Package, окей. Така, виждате с колко пари ви пуска. Какво е това? Хобо чест. Има храна от мен не трябва. Така, това са факшени. Warborder, Overworld, така, Nether и Enda. Окей. Нали в факшените заминавате си PvP си него и Fidgen Down, нали? Заминавате на там и можете да се стоите. Има ли ларпове тук? Да, има. Custom Enchants, Fishing Pool, Random Teleport, Nether, End, FPS, Mob Farm, Shop, Crates, Gamble и Enchant. Добре, отиваме на Custom Enchant-овете да ви покажа. Ще ви покажа ларповете. Нали тук би трябвало... Ще го чашовете. Колко да видим си. Преди това бе. Enchant всеки. Така, Common Enchantments. Така, вижте. Нали, аз съм ги enable не съм и тия. Headless. Type Weapon, Tier Common, Max Level 4 изкрив. Your victim can drop their head on dead. Значи хората, които убите, може да пуснат главата. Nutrition. Има шанс да ви нахрани докато се биете. Self-destruct. Така, мисля, че знаете какво означава самоунищожавец. Earthquake. Hits enemies in radius when you fall. Значи, когато падате, ги удря. Окей, я да ги разгледаме. Uncommon Enchantments. Thor. Не знам как се включват тия. Type Weapon. Tier Uncommon. Max Level 3. Така. Chance to Scribe. Да, така. Удря... Нали... Удря мълния някои хора. Така. Lightweight. Има шанс да ви даде haste, т.е. да копаете по-бързо. Obliterate. Има шанс да запрати опонента ви да лети. Да го фърлите да го запратите на луната направо. Така, светкавица има шанс. Това е като Тора. Само че където ви падне, нали, стрелата. Така, Burn Shield. Има Fire Resistance, ви дава когато са включени. Voodoo. Това е за армора. Има шанс да ви даде слабота на този, който ви, нали, удари. Fright. Така, това е за риболовната въдица. Шанс да получиш сготвена риба, когато ловуваш. Така, Springs, това са за бутушите, имаш Jump Boost. Glowing, това е за хелмета. Night Vision, така, Mermaid, за хелмета може да дишаш под вода. Така, нямам никаква идея как се работи с тези Custom Enchant, обаче само да ви кажа едно. Там, че... Така, сега ще погледна, би трябвало да ги има. Гери, примерно... Добре, ще разбирам по-нататък как се работи с тях, така, но тук не.
Мен началник здрав спрятливец. Добре. Преминаваме към другите ларпове. Фишинг пул. Така, тук можете риболов. Можете да ловите риба тук. Така че видите някакъв фърляротен флеш вътре. Добре, минаваме на следващия. Рандом телепорта ще го направя на екран. Да не ми се ходи, защото не съм подготвен. Гамбъла, не знам кое. Кредитовите там са видяхте, шопа можете да продавате, моб фармата там си вземате храна, FPS се дигни в апсато и енчанта да енчанта. Така, отиваме на рандом телепорта да видим... Ще ме проработи, бе. Искам да видя къде ще ме телепортне някъде. Би трябвало да телепортира на рандом място, това не знам, защо не работи. Окей. Млад. Сега ако го напиша грешно, сигурно се смейте в коментарите. Рандом. Не се пише така рандом. Телепорт. Окей, не мога да го използвам ясно. Разбрах. Така, това е много. Много често. Нищо утре. Това се изкарам индър пейлите, защото ще ми трябва. И нали тук можете спрей факшени, да влизате, не видим факшен, за би трябвало да има команда. Факшенс. Това за сликвайте сервера. Окей, тук има някакъв майняк, дето младичи. Така, не знам как да ги използвам тя обаче. Няма да коментирам просто хора. Fuck yes! Колкото 10 имам 7.5, това е по-хубаво. Така ще взема това, така. Братичка си ми трябва. Манкаш. Тикаш. Къде бяха критовите? Warp. Така, отиваме на критовите. Защото там можеше да си го отваря. Те бяха и там някъде, но не помня къде са къде, че да. Са телепорти. Ето ги Watching Crate, я да видим какво спечелим. Искам да е нещо хубаво, молец. Ранинга ти! Скрудата ти имам на лобито и ще играем друго нещо, хора, просто не мога да. Трябва да се логна пак. Съжалявам, че ще ми видите паролата, хора, но да. Това ми е паролата за другия акаунт. Аз обикновено се играя с Кокошка 12, само да знаете, това ми е акаунта за снимането. Така че в него нямам нищо, в Кокошка 12, нали. Сами всичките имам ранковите випови, имам вип. Тук какво беше ранка най-силния? Имах най-силния. Искам да погледна само. Искам да видя ранговите къде бяха. Мисля, че беше MVP+, се казваше, имам го в другия си акаунт, Кокошка 12, в него съм най-силния акаунт. В смисъл, той в другите сервери съм имам Мега+, MVP+, такива най-силните рангове. Това ми е просто най-слабия да не играя с него, защото да. Така ще играя на нещо друго, защото това е... Окей, това... Да, няма да питам, отивам на креатив.
с това правят подземна база Nvidia, ако ти моля се. Сега искам да излезна тук и... Така, платформ, климрен, плот, така. Така, хора, тук се правя подземна една база. Съм направила още една. Скоро ще я направя, трябва да разширя. Да. Просто дайте един лайк, абонирайте се и в коментарите дайте идея какво да правя в следващите клипове. И ако знаете някой хубав сервер да играе в него, можете да сложите IP-то. Аз ще оставя IP-то на Jartex Network. И да. Добре, искам да развина някакво нещо. Искате да ми знаеш какво ще поиграм на Bedwars. Или пък, айде призъм. Да, казах ви, най-слабия ме кандид, нищо няма в него. Сам в призъм съм играл с него. Иначе в другия вече съм го минал призъм, ама няма да играя с него, защото не ми са, да. Имам флайта, имам всичко. MVP плюса. Това няма, това се го прибера, тук всъщност така джем на лап. Има някакъв ютубър тук. Лайп. Кой съм аз? Ай! Добре, объркал съм, съжалявам хора, на един сервер, дето съм ранки на него. Нищо лагна. Ларп. Ай. Окей. Окей, да. Тук може да се лечи. Само знаете, да, тук съм аз в момента. Redstone, да. Имам в един друг сервер съм на LARPQ. Какво подявате? What? Какво беше това? You have been kicked for prison and you are being moved to Lobby 2. Reason Jared, the server you are previously on and down, you have been connected. Oh my god. Като с ютубър, ранк ютубър, Кевин Ким ютуб. Добре, ще му видя ранка. Добре, ще му видя... Няма да видим каквото. Добре, ще го видя ютубъра му после, да видим дали има клипове. Защото малко ми се струва, че фалшив и някакъв приятел на Honor, сигурно. Да се рекламира канала. Така, ако искате всъщност, ако сте ютубъри вие и искате да сте ютубър, би трябвало да сте с повече от 100 абоната, май, не знам. 50% намаление има в магазина им на Jartex Network, там може да се купуват всяка, да, китове и такива други неща. Да. Ами не знам много какво да правим в този сервер, освен да ходим на Bedwars да играя. Играя тима, защото не мина, защото сам, нали, е малко трудно. Скоро ще слагам скин на Майнкрафта, няма съм така Алекс Стив. Аз мисля скоро да скупвам Майнкрафт. Нали? Overpowered mode. Добре. В кой да влезна, в кой? Искам някой дето на хора. В блю. Окей. Това сме го играли тук. Аз съм го играл, де. Окей. Така, хора, не искам ще направя един челендж, нали? Искам да видя дали ще може, понеже би трябвало най-накрая да изпратите Ender Dragon, нали, да построим Ender Portal и да видим дали ще изпратим Ender Dragon на Ender.
откъдето е дошъл. Ако успеем да го направим, ще е много готино. Разбрах вече мога да правя по-дълги видеа, защото по принцип трябва 15 минути, пък вече мога по 34 минути да ги снимам. Така че да. Почнали сме. Окей, лагнаме. Дай малко айта ме печага, не само на тебе, искаме и ние бе. Ево помазам, сам той ще взима мазничко. Най-накрая. Окей, взех малко злато шоп, блокове. Вълна веднага, то за да защита леглото. Диаманти къде са? То се отива там за нея май. Ами, то отиваше. Добре, ще направя път там. Само да се ми лагнало да ми такова лагбакне. Оу, ноу! Screw you! Виж ми задника. Тур. Come on, bitch! Let's go, bitch!